Здравейте, аз съм Йосиф, а това, както знаете, е каналът Електростар. Вече се досещате, щом се виждаме, значи е настанало време за нашата ежемесечна томбола на каналът Електростар за месец февруари. Както знаете, в края на всеки месец организирам томбола, в която тегля един от всички абонирали се за канала и му изпращам като подарък такава рекламна фанелка на канала и подарък изненада, предоставен от фирмата Byteball. Както знаете, фирмата Byteball е лидер в доставката на електроапаратура и материали с високо качество. Още такава висококачествена смарт електроапаратура може да намерите в онлайн магазинът на нашия спонсор фирмата Byteball. Така че, използвайки нашия промоционален код за цели 10% отстъпка на всички инструменти в онлайн магазинът, по този начин вие печелите пари и помагате на канала за неговото развитие, за което искрено ви благодаря. Този месец подаръкът, предоставен от нашия спонсор Byteball, това е монофазен смарт електромер на италианската фирма Яница. Този прекрасен подарък ще бъде за един от всички абонирали се за канала и активирали опцията в YouTube да се виждат като абонати. Тези, които не са активирали, както знаете, може да коментират някое видео или да споделят такова. По този начин аз ги виждам и ги добавям към томболата за следващия месец. Така че абонирайте се, шервайте, лайквайте, както винаги съм казал, със сигурност ще спечелите. А сега без много приказки, нека да пристъпим към съществената част. Както знаете, в този таблет са имената на всички абонирали се за канала. Пожелавам успех на всички! И така, печелившият за месец февруари е Шибил Тошков. Ще се свържа с печелившия независимо къде е по света, за точен адрес, на който да му изпратя подаръците и за цвят и размер на фанелката. А на всички останали ще кажа, продължавайте да подкрепяте канала и, както винаги съм казвал, пожелавам ви много професионални успехи. Чао, чао!